simple man working on the land. Oh, it ain't easy. I am just a simple man working with my hands. Oh, believe. Аз направих първата си група. Среди класни, да? И се казваше Flying Frogs, летящи жаби. Повече бях музикант, отколкото ученик и студент. Последните две години преди да започна работа, вече след промените в България, бях само музикант. Когато дойде кризата, започнах и други неща да работя, включително в Националното радио. В радиото започнах да ходя, докато бях студент също, за да изкарам по-малко пари. След което спрях да ходя в радиото и станах само музикант. После дойде кризата, никой не се интересуваше от музика, никой не искаше да дава пари за това. И аз извадих дипломата от УНСС МИО, съм завършил, изступах и отидох в банката с нея. Музиката не го напуска, нито той нея. Но вече свири само с приятели или на третия етаж вкъщи. Днес Станислав Георгиев е финансов директор и член на управителния съвет на Unicredit Siriac Bank, Румъния. Преди да се случи това обаче, работи в България, а към дипломата от УНСС прибавя една от Англия и още една от САЩ. Преди 4 години получава предложение за сегашната си позиция в Букурещ. Веднага взехме решение, че ще дойдеме заедно. Аз работих в Unicredit Consumer Financing през това време, което също е дъщерна фирма на Unicredit в България. И отидах да кажа на моя шеф, че за съжаление ще трябва да се разделим, защото отивам с мъжа ми в Румъния. И то каза, че точно същия ден се взима решение Unicredit Consumer Financing да се разраства. И следващото място, където да започне нов бизнес, беше Румъния. Така че аз бях изпратена да се започне Consumer Financing в Румъния. Унесива. И вече четвърта година отделът човешки ресурси на тази компания е в ръцете на Станимира Георгиева. Медийното клише търси обикновенно успелите българи на запад. Станислав и Станимира го разчупват в посока север, към Румъния. Там, където заминават да работят все повече българи. Днес и през изминалите 3 години, може и през следващите години, има толкова много динамика в икономиката и всички онези, които сме свързани. Пък ние всички сме свързани с икономиката. Било то чрез личните ни финанси или чрез нашето влияние върху финансите и състоянието икономическото на другите хора, че ние трябва да се променим. И съответно всяко това нещо, което ние правим и допринасяме по някакъв начин, надявам се за добро, изисква непрекъснато ти да се промениш, да се адаптира към новите изисквания. Но ако го прехвърли към чисто личните аспекти, аз смятам, че работата е само един аспект от нашето съществуване. Другият аспект, повече от важен, е тук, в един квартал от затворен тип в околностите на Букурещ. Домът на Станимира и Станислав обаче е широко отворен за гости, които домакините зарибяват с идеите си за благотворителност. Но за това малко по-късно. Запознаваме се с останалите членове на едно наистина многолюдно семейство. Голямата къща споделят 3 поколения. Най-малката е 5-годишната Александра, най-възрастният е Димитър, когато всички наричат детко. Как живеят? Понасяме се. Понасяме се. Много се обичаме. Извинявайте, детко. Да. И всички обичат Пума, котарака от породата руска синя и самоеда Шърли, за която разбирам, че може да чете мисли. Василена е на 15 години, учи в американско училище. Живели сме само в България и тук, но обичам много да пътувам, така че съм била на много места.
И също в училище, моето училище е част от няколко училища, които са свързани. И много често пътувам с група от училище и се събираме заедно с деца като мен от други училища. Например, сега бях в Прага и там срещнах много други деца, които са в Прага, но не са чехи повечето. И видях деца от Африка, от всякъде бяхме. Румънци доста има. 10 души. Докато чакаме Станислав да се прибере от работа, компания ни правят представители на най-възрастното и най-младото поколение в къщата. Димитър е баща на Станимира, дели живота си между Букурещ и София. Често си ходим в България. Аз мина 1-2 месеца. Виждам се с пенсионерите, с приятелите в България. Пък и тук с, нали, вече тази техника, интернет, това, с сина ми се виждам в Монреал. Той пък от 7-8 години в Монреал със семейството. България и Румъния са обречени да бъдат сравнявани от първия им европейски ден. В такава компания няма как да не попитаме къде са разликите. И чуваме за пореден път от българи, че северната съседка е дръпнала напред. Димитър се възхищава от училището на Василена, което предлага база, каквато повечето българи са виждали само на кино. Възможности за спорт, театрални представления, концерти. Здравейте! Всъщност, тук за първи път се виждаме и запознаваме с Станислав. Както и останалите членове на семейството, той скъсява бързо дистанцията. Вадихме се една вечер, това беше кога? Септември. Да. Преди 4 години. И моя шеф в Виена, работих в Булбанк. И ми каза: Стан, имам нужда за от човек в Румъния. Мислихме, смятаме, че ти си най-подходящия. Помисли и ни се обади. Ти така. Помислихме за една седмица, решихме и след един месец бяхме тук. Следва запознаването с нова държава, нова икономика, нови хора. Решението на семейството да дойде тук е също и добър старт за международна кариера. Пътят до нея е въпрос на впечатляващи резултати, показани в предишната работа. Но доброто образование не бива да се пренебрегва, което повече от естествено отваря дума за българското. Аз съм имал шанса и може би заедно с амбицията, която съм имал да правя нещата да добре в онова, с което се занимавам, съм имал шанса да завърша в България, да завърша в Англия, да завърша в Щатите. И мога да кажа, че пропастта е огромна. Качеството на образованието ни е стигнало до някаква пределна граница, в която трябва да има някаква трансформация. И много ми е трудно да давам съвети как. Със сигурност смятам, че трябва да има критерии, които да са свързани с бъдещата успеваемост на тези хора, а не просто да излизат хора с дипломи, просто защото такъв е модела, а защото трябва да се види тия хора как се реализират. От първия си брак Станислав има две деца, които живеят в България. Не скрива желанието си да им осигури възможно най-доброто образование. За моя син категорично моето мнение беше, че той трябваше да отиде да учи в чужбина. Специално в областта на икономиката. Смятам, че американското и английското образование не е сравнимо. Много традиция, много пари, които са инвестирани в research, и защото хората, които излизат от там, получават реална реализация. Когато Станимира пристига в Румъния, Unicredit Consumer Financing не съществува. Нейна задача е да изгради структурата, да подбере най-подходящия екип, да координира всичко това с колеги от Италия.
Над 80% от хората, които работят в банката в момента, са подбрани от нея. Смятам, че това, което е уникално в нашата компания, може би и в много други, но в една такава компания, която расте и има много департаменти, е, че хората имат възможност вертикално, хоризонтално, но и кросфункционално да растат. Защото те се развиват. Всичко е динамично около нас. Развивайки повече от нашите умения, може в един момент да сме полезни повече тук, в друг момент да сме повече тук. В международен аспект това е много добра практика. Големи компании, като General Electric преди години, бяха едни от новаторите, които правиха така. Директора на Sales, утре е директор на Риск. Не, че това е практика, която винаги може да се случи. Разбира се, зависи от контекста, зависи от човека. Но това при нас се случва много успешно. Станимира и Станислав споделят много общи интереси, които на пръв поглед нямат нищо общо с банковия бизнес. Но и любовта им към музиката, и увлечението по стойностното кино, и маратонското тичане в един момент правят неочакван обрат, за да стигнат до благотворителността, която пак има връзка с банката. Колко въображение може да понесе работата им в една консервативна сфера? Трябва да си вършиш работата добре. И говорейки за каквато и да е работа, смятам, че начинът, по който я вършим, независимо колко проста е, колко сложна е тя, какви възможности след това ни дава вертикална или хоризонтална кариера, просто трябва да се върши добре. Спомням си, преди време бях с приятели в едно кафе. Бях толкова впечатлен от един човек, който от външната страна миеше прозорците. Той човек в такава степен се беше се вживял в това, което правеше. Толкова прецизно правеше всичко, че аз му завидях. Завидях му. Той беше като великан пред всички ние, които сме толкова шум в главата, с желанието си винаги нещо да правим, винаги нещо да постигаме, но не да изживяваме момента. Станимира е убедена, че това, което не може да бъде копирано, е начинът, по който човек продава услугата, начинът, по който обслужва клиентите. Нейната задача е да предава организационна култура и да използва всички възможности за това. Когато бюджетът за обучение на персонала е съкратен, тя намира консултантска компания, която й помага да спечели пари точно за тази цел. Европейски пари, както ги наричат и в Румъния. Така в продължение на една година банката разполага с 1300 евро на човек за обучение, при средна за Румъния сума от 400 евро. Този нарисуван наш офис беше в деня, когато празнувахме UniCredit Day. Повечето от тези рисунки са от екип от хора. Примерно ето тази част, мисля, че се рисувало от около 20 души. Имаше, разбира се, и други дейности. Имаме един департамент, където са 14 души, средна възраст 28 години. Това е един от най-креативните ни департаменти, най-вече за това, защото те с невероятни идеи бяха направили едно филмче по какъв начин трябва да се държим с клиентите или как не. Всъщност доказаха, че когато сме първи ние да дадем, то много повече се връща до нас. И колкото повече мислиме за устойчив бизнес, а не за колко ще спечелим днес. Събота е. Почивен ден за банката. По-голямата част от екипа на Станислав е на работа, ако така може да бъде определен кастингът за участие в благотворителен концерт. Подборът на талантите е прецизен. Концертът ще донесе още пари за каса Сперанци. Това е хоспис в румънския град Брашов. В него последните си дни живяват неизлечимо болни хора. Има и 100 годишни, има и бебета, ненавършили годинка. Повечето са самотни, някои изоставени от близките си. UniCredit преди повече от 7 години създава фондация в Италия, така че от приходите си заделя в тази фондация, която се занимава да подпомага социални каузи във всичките държави, където UniCredit оперира. Също така и дълго време в Африка.
Целта каква е? Нашата компания подкрепя служители, които идват с предложение да се подпомогнат социални каузи в определени сфери. За 2 месеца им се дава шанс те да промотират проекта си и парите, които се съберат, Unicredit дублира. Ние представихме проект за 10 000 евро и в момента сме в кампания до края на другата седмица. Колкото можем да съберем, надяваме се, след което Unicredit ще дублира. Т.е. тези средства, които са предимно дарени от наши колеги, ще подпомогнат нашия проект с хоспис Каса Сперанци. В момента сме около 50 колеги от цяла Румъния, които се организираме чрез различни инициативи. Например, тичахме на Букурешкият маратон с фанелки на хоспис, така че да промотираме. В същото време, всеки, който тича с такава фанелка, той поема личен ангажимент, че ще от няколко души определена сума ще получи като донация. Събере, това беше условието на Букурешкия маратон, минимум 250 лева, ако трябва да го обърне в лево. Да. Значи, миналата година от Unicredit може би имаше около 4 души, които участват в Букурешкия маратон. Тази година бяха 50. И ето това са всичките наши колеги, които тръгнаха от идеята да тичат с нас. Вируса на здравословния живот чрез бягане на дълги разстояния. Това сега са едни от основните хора, които ни помагат и да промотираме проекта. Да, ние сме членове на местния Rock Club Marathon, се казва, на местния клуб, който е за маратонци. Една седмица след това отидахме в Палма де Майорка, където и Александра участва с нас. И отново, виждате, с фанелката на хоспис, отново тичахме да подпомагаме тази социална кауза. Александра пък... На румънския маратон имаше kids race, имаше състезание за деца, да. И тя спечели 3-то място. Да, това от Букурешкия маратон, а това от един крос. Спечели 2-ро място, нали така? 2-ро място в категория до 8 години. И то до 8 години, тя на 5. Сега в момента... Да, сега в момента... Оговорихме с един от учителите в училището да започне да й бъде такъв личен треньор. Защото трябва да усеща, се занимава с някой с нея. Колко са 500 метра, колко са 600 метра, колко бързо или бавно да бягаме. Петнайсетгодишната Василена предпочита да следи тренировките на родителите си зад камерата. Така едновременно подкрепя семейната кауза, работи със своето бъдеще, което определено ще бъде свързано с киното и оставя за поколенията документирани спомени. Като този снимам в прекрасния парк Херастръл, където родителите й тренират за поредния маратон. Отново, приготвяме сега и календар, и филмче. От базовите лагери. Другата голяма спортна страст на Станимира и Станислав са върховете. И тук не става дума за обикновен туризъм. Най-пресният им спомен след покоряването на Монблан е най-високият вулканичен връх в Иран – Дамавант, цели 5671 метра. А връзката между това увлечение и благотворителността са календарите. От всяко високо планинско приключение снимките се събират в календари. Всеки струва определена сума, която тръгва по пътя към Каса Сперанци. Сред дарителите, благотворителните проекти са и много българи, живеещи в Букурещ. Аз не знам да има съперничество. Няма, мисля, че не. В никакъв случай. Значи, бих могъл да кажа, че българите, които се познаваме тук, познаваме доста българи. Да. Отношенията са ни прекрасни. И... Понякога си изненадам, когато някои други приятели, които живеят в чужбина и си там, казват, че не е хубаво, по-добре е да не се срещате честно. Тук не мисля, че е така. В никакъв случай не сме имали такива преживявания. Дори напротив. Посолството са много активни хората, каквото могат с възможностите, които имат, правят, за да ни събират.
Мисля, че нещата са окей, и съперничество, не виждам съперничество. Дори по-скоро се опитваме да си помагаме. Миналата седмица, например, един от българите, който се познаваме, казахме му, че подкрепяме този проект. И той сутринта, понеже децата ни са в едно училище, ни донесе един плик и ни даде с пари. Сума, която сигурно е колкото заплатата на ни сравнително нископлатен румънец. Искам да ви пожелая много здраве най-напред. Всичко останало се оправи. Много ви благодаря отново, че се виждаме тази вечер. Успех на всички. Българите в Букурещ се събират всеки последен четвъртък от месеца в ресторант с име на Български град. Те чакат деня на тези срещи и правят всичко възможно да не ги пропускат. Независимо, че България е съвсем близо, а разстоянието София-Букурещ е по-малко от София-Варна. Портретът на българина, избрал да работи в съседната северна държава през последните 20 години, няма много допирни точки с старата емиграция, избягала от комунизма далече на запад. За много от тях северът като че ли е новият запад в търсене на по-добрите възможности. Станимира и Станислав не правят изключение.